Здравейте, уважаеми зрители на Българската национална телевизия. Започваме направо с добрата новина. От днес денят започва да нараства. Да, вярно, само с едно просено зранце, но важно е, че започва да става мъничко по-светло. Тази седмица падна и първия сняг и преди да се качите на ските и шейните, останете с нас през следващия час. Вижте какво сме ви подготвили днес в отблизо. Мода и във вредните храни. Наистина ли са опасни и млякото, и рибата, и хлябът? И остана ли какво да ядем? Две красавици в една семейна приказка. Отблизо Ивет и Луиза Григорови. В рубриката ни 5 минути София, влизането на руските войски в столицата. Темари – японско изкуство на 600 години. Как се правят красивите топки и какви символи носят. В България отблизо село Тръстеник през очите на Орлин Павлов. За геройския подвиг на дядо му, летецът-изтребител Павел Павлов. Днес е Андреев ден и е хубаво да си изготвим жито, грах, боб, леща, зърно. То именно символизира набъбването, наедряването на деня. А днес родопите празнуват деня на смилянския фасул. Бобът е една от малкото храни, които все още не са обявени за вредни. Сигурно ви прави впечатление, че през определен период от време ту една, ту друга храна е обявена за опасна. Ето, онзи ден, например, прочетох стресиращата новина: млякото е новата отрова. Недокосна вкусният и чисто български боб. В село Смилян, знаете, има даже музей в негова чест. Вижте накратко какво има там и после започваме с темата за модата и във вредните храни. Гривничка от боб, шапка от боб, чанта от боб, девойка от боб, торта от боб, гъбка от боб, селото от боб, кметството от боб, обувката от боб и един телефон от боб. Всичко от тук може да се види само от боб, защото се намираме в музея на боба, село Смилян. Къде другаде би могло да има такъв музей, освен тук, в това малко родопско селце, което произвежда уникалният смилянски боб, известен в цяла България, а вече и в цяла Европа, защото тази година го патентоваха като име Смилянският боб, запазената марка на родопите. Голям майстор на картини си ти. Как ти хрумна да направиш точно читалището и кметството на Смилян? Що не направи нещо по-малко? Ама аз един ден, когато се прибирах от училище и като минах през тука и го видях и се сетих да направим това. Колко време ти отне? 3 дни го направихме. Само за 3 дни? Обаче предполагам и вашите са помагали. Да, малко мама ми помогна. И ти спечели първо място или не? Второ място. Второто място също е много достойна титла. Честно искам да ми кажеш, писнало ли те е да едеш боб? Не, защото аз не много често ями. Аз имам чувство, че тук само за боб се говори, само боб се вари и само боб се еде. Повечето е така, обаче не винаги. Добре, кой е този тук? Този е човек, който кара чували с фасул на фасулевия празник. Така си ги карат наистина чувалите, с кобилка и с един човек, който мъкне чували? Да. Мечтаеш ли да живееш някъде другаде? Не. Искам тук да си живея.
Днес различни теории разбиват на пух и прах представите ни за здравословно хранене от нашето детство. За бабите ни най-важно беше да ядем хляб, масло и мляко. Сега се твърди, че хлябът е вреден, а до млякото не трябва да припарват хора над 3-годишна възраст. При мен сега са хората, които, надявам се, ще ни дадат карта за ориентиране в джунглата от информация за вредните храни. Кремена Методиева защитава идеята, че не трябва да ядем хляб изобщо. Милко Георгиев твърди, че можем да ядем мазно, колкото си искаме. Кой е прав и кой крив, ще попитам и академик Атанас Атанасов, който е посветил живота си да изучава храната до генетично ниво. Здравейте! Здравейте! Благодаря ви, че сте тук, за да внесем малко ред в цялата джунгла наистина от информация, академик Атанасов. То не беше солта е вредна. То не беше хлябът е вреден, белият хляб е много вреден, много вреден. То не беше месото е вредно, защото има много зеленчуци. Сега от онзи ден вече и млякото е новата отрова. Кой как решава и как доказва, че определена храна е вредна? Не трябва да се превръщат в догма всяко едно от това, което казахте. Защото млекото, пшеницата, всеки останалите продукти, зеленчуците, зависи кога ги използвате. Дали те се преработват, как се преработват и в зависимост от това в тяхното крайно състояние те биха могли да бъдат по-малко вредни или биха могли да бъдат малко по-полезни за човека. Виждате ли каква гама от генома до крайния метаболит, който ние го наричаме храна, колко неща зависят от природата, тя как ще ги, всъщност не само ще ги натрупа в продукта. Казвате и човека, намесата на човека като че ли стои в основата на всичко. Това е нашата работа, да изучим генома на човека, за да видим как ще посрещне генома на храната, защото всеки човек е индивид и човешката популация е различна. Един с един ние не си приличаме. Това означава, че трябва да има за всеки го персонална диета. Ако за един това е вредно, за друг не е така. Например, алергените, дали са белтъци или други вещества, обикновено са от 3 до 5% от човешката популация. Значи за едни определено е доказано, че те са, но за други не. А за типичната храна, която ние консумираме, по подобен начин стоят нещата. Тоест ние изследваме, за да разберем действително човек да разбере за себе си кога и какво трябва да консумира. И кое е полезно или вредно за него? О, не, а това... Не искам да попитам. Глутенът напоследък се говори, че е опасен за всички човешки същества. Всъщност глутенът е една хилядна част от вредата, която сега съжалявам, че ще вляза в такова противоречие с вас, но с вредата от пшеничните изделия, по принцип тестените изделия. Искам да цитирам доктор Дейвис, защото аз не съм лекар, не съм диетолог. Аз защитавам теорията на доктор Дейвис, който е автор на тази книга «Пшеницата, маскираният убиец», който казва, че консумирането на пшеница, също както и катеренето по ледници, спускането с сноуборд и бънджи скоковете е екстремен спорт. И това е единствената широко разпространена храна, която води до голям брой смъртни случаи. О, колко жестоко звучи. Заглавие като убиец, като смъртни случаи. За това става дума за храна, Кременче. Да, и както стана дума и за човешка намеса, природата и човешката намеса. Защото именно намесата на човека е докарала до ситуацията, в която днешната пшеница няма нищо общо с пшеницата преди 60-70 години, която действително е била нужна, полезна, хранителна. А днешната пшеница... А защо е докарана всъщност до такова състояние? Кому е нужно да видоизменя пшеницата, да влиза в генома на пшеницата и да я променя така, че тя да не е полезна? Защо? Ами, човешката популация се увеличава, тя трябва по някакъв начин да се изхрани. И затова и върви по продуктивност. Когато гоните висока продуктивност, губите други неща. Така че ако сравняваме лимеца, който е, като го погледнете като баланс, това е много по-богат, отколкото съвременната пшеница. Но съвременната пшеница, както и тя каза, белтъците са много повече. Ама вие ще се съгласите с нея, че не трябва да ядем пшеница? До известна степен, да, бих се съгласил. Но вижте, тук е въпроса, когато погледнете пшеницата, зърното като цяло, защото ние това консумираме, то има най-различни съставки в себе си. Дали ще консумираме пшеницата, когато правим покълници от нея и консумираме, тя не е вредна. Но когато ние консумираме чистия, както тя казва, глутен, въглехидратите, ендосперма, който практически е по-голямата част от зърното, тогава
Хляба, как да отида си извличам само полезните вещества? Тя е права в тази насока. Чакайте да вкараме в разговора Милко, защото ще ми простите, обаче от вас тримата той ми е най-любим. Защото, не ми се усмихвай така, защото ти си привърженик на идеята, че човек трябва да яде мазно и месо, колкото си иска. А аз обожавам и мазно, и месо. Колкото си иска, не е вярно. Точно мисля. Колкото си иска. Аз съм участвал в много разговори в ефир и извън ефир. Основният проблем е каква координатна система ще си сложиме. Сега тук, за да се включа в този разговор, да, наистина земеделието се е разраснало в един момент, за да изхранва хората. В началото човека е бил ловец. После е открил, че може да отглежда животните близо до себе си, но е трябвало храна. Окей, започнал е да се занимава с земеделие, за да може да изхранва тези животни и след това, когато е бил на зор, е започнал да даде храната на животните. По тази логика избрах просто една координатна система, по която да започна да говоря. Се е стигнало до наши дни, в което време ядеме масово храната на животните. Пшеницата е част от това нещо. Аз не мога да кажа спрете на хората по света да ядете пшеница, но мога да кажа, че тя наистина е вредна. И абсолютно всички зърнени, бобени и така нататък растителни... Тоест да не ядем хляб, ти хубаво смееш, но има хора, които не могат да живеят без това, така както не могат да живеят без това. Той води до пристрастяване. Да, извинявай. Всичко води до пристрастяване, това са други теми. Например, трябва да се изследва първо, две други гледни точки трябва да са. Каква е целта на зърното? Целта на зърното е да пренесе най-ценното, което е дало растението, за да може да направи друго растение, но то е сложило и защити там. Примерно химически и физически защити, за да може това зърно да оцелее месеци наред в почвата. Ние, поглъщайки ги тях, имаме проблем. Затова хората са стигнали до бялото брашно преди години. Сега се връщаме назад, защото пък бялото брашно било извлек само и имало нишесте и въглехидрат. Но то също важи Няма и за решение тази задача. Не, то можем да кажем и, че животните са с антибиотици. Месото, стига с тия антибиотици, поинтересуйте се, ще видите, че това е много малък процент от това, което им се случва на тях. От тези неща, миниатюрни микрочасти могат да стигнат изобщо до платат. Нас това не ни интересува. На мен ми е много важното за това е следната координатна система, която сега ще въведеме. Кое е по-близко до човека? Разбира се, че е животното. То съдържа всички необходими вещества, включително витамините. Хората си мислят, че витамините са в ябълката. Всъщност изобщо не е така. Витамините са в човешкия организъм. Те са във всичко витамините. Няма ли да се съгласи с мен? Не са във всичко. Няма да се съгласи с Докато проучвахме темата, срещнахме фотографии на Петър Менцел, който години наред е проучвал темата. В много държави по света какво ядат хората, седмичната им дажба на храна. Кой е Петър Менцел? Кой е Петър Менцел? Ама всеки от нас кой е, за да говори и да казва. Георгиев и се занимавам от 11 години с активно хранене и спортуване на хора, подложени под достатъчно натоварване и предимно цивилни хора, при което аз наблюдавам какво се случва. И виждам, че на тях им се подобряват всички здравни показатели. Те могат да вършат много с телата си и същевременно се самообучавам, четейки книги, ходейки на конференции, независимо, че формалното ми образование е инженерно, и си обяснявам защо реално става така. И за това говоря за животински мазнини и за животински протеини в основата на храненето. Исках да кажа само, пък ти ме прекъсна, че насякъде по света седмичната дажба на храна на хората включва всичко. И месо, и хляб, и ябълки, и всичко. И гледане на порно, примерно, и други неща, и пиене на алкохол. Но това не означава, че това е най-ценното, което имаме тук на Земята. Тоест, статистиката не може да ни даде отговора. Това, че хората го правят, защото някой не ги е научил, защото са бедни и така нататък. Нека да кажем за твоя личен пример. Защо стигна до там, че да избереш безглутеновата диета за теб и твоята дъщеря? Аз по принцип се интересувам от здравословно хранене и начина, по който се помагаме или вредим с храната. Но да, наистина се задълбочих много преди 2 години, когато по повод акнето на дъщеря ми. Защото пробвахме какви ли не режими, лекарства, медикаменти и то продължаваше да упорства.
И така стигнах. Тогава тази книга беше току-що излязла в Щатите. И аз, освен професионално като издател, че се интересувам, но бях изумена, когато разбрах, че пшеницата всъщност е причина за не само за акнето. Аз стигнах благодарение на проблема не с акнето. И както казва и доктор Дейвис, културите, народите, които не познават пшеницата, не познават и акнето. Оправи ли се дъщеря ти? Да, вече. След като спря да консумира глутен? То е трудно и изобщо и дълго. неусвоимите протеини, да ги наречем така, като цяло те могат да бъдат. Неусвоимия протеин става на захар или на пъпки, така казвам аз. Но за един е усвоен, за друг е неусвоен. Така че винаги трябва да се изхожда индивидуално. Баланса на храненето на човека, на всеки един от нас е индивидуално. Дори и вие, който се занимават от 11 години, не може да приложите абсолютно всички правила. Напротив, може, защото най-малкото, ако върнем 10 000 години назад, дори по-малко, но да кажем 10 000 години назад, човека не е същи от преди 10 000 години. Напротив, абсолютно същи. Човека не е същи. Поинтересуйте се от антропология и генетична антропология. Ама той академика се интересува от много неща, Милко. Чакай само да кажем нещо. Аз пък се интересувам от столетниците на България и обикаляме да снимаме по цяла България столетници. Нямам нито един столетник, който казва аз не ям месо или аз не ям хляб. Обикновено столетниците казват академик Атанасов, аз ям всичко. И сега ще ви кажа, в района с най-много столетници в България, Луковит, ние снимахме няколко такива. Ми ядат лук, да, ма и хляб ядат, и лучник ядат, и сланина ядат, и боб ядат, и пшеница ядат, а колко хляб ядат. И ако не ми вярвате, вижте видеото, което... Здрави са и са столетници. Сега ще видите, ето вижте. Мираме се в Луковит. Като пътувахме насам, се питат какво ли ядат тези хора там. Може би в ястията им изобилства лукът, защото това е градът, който се казва Луковит. Оказва се, че съвсем не е така. Тук има много ястия, които са специфични за региона. След малко нашата любезна домакиня Натали ще ни покаже отблизо някои неща, които аз дори сега не мога да изрека. Но преди това да ви кажа, че тук в този регион снимахме дълголетници и много често задаваният от мен въпрос е към тези възрастни хора, благодаря ти, Натали, на 100, 102, 104 години с какво се храните? Защото все си мисля, че тайната на дълголетието се крие и в храната. И много от тези хора ми казват, че се хранят предимно с мляко, месо и всъщност всичко ми казват, че ядат. Та искам да видя с какво се храните тук, защо имате толкова много дълголетници. Какво е това, което ни поднесе в момента? Това е специално за този регион, точно за нашата местна рецепта. Това е крокмач. Заповядайте. Това е качамак по-селски. Качамака по-селски при нас е с мандърсени мръвчици от свинско месо. Това е лучник с 3 вида лук. Надявам се да ви хареса. Ами това, което в момента ви сервирам, е боб по-луковицки с сланинка. Според теб, Натали, всичко е полезно, няма вредни храни. Значи, щом бабите живеят толкова дълго, значи всичко е полезно. Сега ще ви представим две дами, които със сигурност много внимават какво слагат на масата. И двете са изящни и много елегантни. Едната е собственик на модна агенция, а другата модел и актриса. Следва рубриката ни семейни връзки и в нея ще видите майката и дъщерята Ивет и Луиза Григорови. Ивет, а именно моята майка, тя е